Ние заварихме Петрич, едно градче, много изостанало. Имаше всичко на всичко, 3-4 кираджейки и 2-3 маслобойни. В Петрич нямаше нито един инженер-строител. Нямаше нито един инженер, който да работи в промишлено предприятие. Висшистите бяха само в гимназията и някои учителите. След това вече Петрич израсна като един голям промишлен град с една развита промишленост и то модерна. Електроника, приборостроене. Приборостроителният комбинат дава 50% от общия обем на промишлеността в града. Собствената стопанска и финансова сметка носи самочувствие. Изработеното тук се търси на вътрешния и на международния пазар. Една дъга се сипе струма, мълча по-детски, аз съм мъж и просто не намира. Мозайково печатащо устройство, като периферия към персоналния компютър правец. Прецизност, чистота, простор. Жени и момичета, интелигентни, съсредоточени, в бели престилки. Сръчни са техните ръце. Със своя буден ум и трудолюбие, петричани бързо овладяха сложния свят на електрониката. Тя в мене бликат, вижте жива, и горче тук съм роден, душата от любов прелива. Тук се произвежда популярният водомер, който се изнася в Германската демократична република, Мексико, Никарагуа, Сирия, Ливан, Кувейт, а понякога достига и до вътрешния пазар. В промишлена кооперация с Федерална република Германия се изработва и новият вид водомер за топла и студена вода. Грамотността днес се измерва и с това, дали човек познава езика на компютъра. Заместник-директорът, инженер Кирил Георгиев, увлекателно запознава най-младите с неограничените възможности на електрониката и ги запалва да й се посветят. Неодавна те направиха Светлинен вестник. Тяхно дело е и новият часовник в града. Комбинатът поддържа преки връзки с завод Древесник от град Киев, с завод Микрон от град Лвов и с завод Делтов от ГДР. Той и колектив първенец за 8-та петилетка. В завода за радионавигационна апаратура. Отново прецизност, чистота, простор.
Завод Беласица победи в социалистическото съревнование, което се проведе между 4-те завода в рамките на комбината. Ето го бъдещият машиностроител. А сега всички на празника. Шахматът е древна персийска игра. Гросмайсторът Кирил Георгиев е започнал в шах-клуба на град Петрич. И той е един от онези, които разнасят славата му по света. На прозорците цвят и листа разпиля. Беше и силен, и южен, и ласкав. Викаше сякаш и шепнеше сякаш ела. Паркингът на комбината. От тук младите семейства и специалистите тръгват към своите домове в новостроящите се за тях блокове. Стара любов, Беласица, Беласица, ласкава и горда планина. Беласица, Беласица, моя обич, моя твърдина. Градът живее, расте, разкрасява се. Хората обичат своя град. За тях